Днес ще ви разкажа за едно невероятно растение, което често се нарича планинска маргаритка и е незаменим помощник при травми и болки – арника. Ще научите за нейната дълга история, защо е толкова ценна за спортистите и планинарите и как може да я използвате безопасно. А накрая ще ви споделя и няколко полезни рецепти. Ако подобен тип видеа ви харесват, абонирайте се за канала, а с натискане на камбанката няма да пропуснете ново видео с рецепти за красота и здраве от природата. Благодаря ви! Арника е многогодишно тревисто растение от семейство сложноцветни. Известно е със своите жълти или оранжеви цветове и лечебните си свойства. Произхожда от планинските области на Европа и Азия. Арниката съдържа активни вещества, като хеланин и дехидрохеланин, които притежават противовъзпалителни и антисептични свойства. Билката е ефективна при лечение на травми, възпаления и болки, като същевременно подобрява кръвообращението и предотвратява инфекции. Тя се използва в различни форми, включително кремове, гелове, но оралната ѝ употреба е противопоказна поради потенциални рискове за здравето. Имате ли любима билка, за която искате да научите повече? Споделете в коментари. Очаквам вашите предложения с нетърпение. Историята на арниката като лечебно растение е дълга и богата, преминала през векове на употреба в традиционната медицина. Първите писмени сведения за нея са от 12 век. По това време растението вече е било познато на билкарите в Централна Европа, които са го използвали за лечение на синини, натъртвания и рани. По-късно през 15 век немската монахиня и билкарка Хилдегард от Бинген пише за лечебните свойства на арника, описвайки я като ефективно средство при външни травми. Тя я е наричала планински лекар заради мястото и където се среща. През 16 век известният швейцарски лекар и алхимик Парацелс описва подробно арниката и я препоръчва за лечение на външни рани и травми. Той вярва, че планинската маргаритка има силата да лекува всичко, което е причинено от падания и удари. По това време тя става популярна сред алпийските фермери и планинари, които са я използвали за облегчаване на мускулни болки и навяхвания след тежка работа и преходи. През 18 век с развитието на ботаниката, арниката става обект на по-задълбочени научни изследвания. Тя е включена в различни фармацевтични трактати и става част от официалната медицина в Германия и други европейски страни. Йохан Волфганг фон Гьоте, един от най-големите немски писатели, е бил голям почитател на арника и я използвал за лечение на болки в сърцето, както и при други оплаквания. През 19 век тя заема централно място в хомеопатията, благодарение на нейния основоположник Самуел Ханеман. Той провежда експерименти и я включва в своите хомеопатични протоколи за лечение на травми, шок и претоварване. Според него арниката помага на тялото да се възстанови от всякакъв вид физическа травма. По същото време тя започва да се култивира и обработва за комерциални цели, което прави продуктите от нея по-достъпни. Заради способността си да премахва синини, мехлеми и тинктурите от арника стават неизменна част от аптечките на хората. През 20 век арниката продължава да бъде ценена особено в спортната медицина и алтернативната терапия. С напредъка на науката, изследванията потвърждават нейните противовъзпалителни и болкоуспокояващи свойства. Доказано е, че съдържащите се в нея вещества помагат за намаляване на отоци и болка. Днес арниката е лесно достъпна под формата на кремове, гелове, спреове, масажни масла и хомеопатични гранули. Тя се използва широко от спортисти, атлети и хора, които водят активен начин на живот. Популярността й се дължи на факта, че е ефективна и натурална алтернатива на обезболяващите средства при лечение на синини, натъртвания, мускулни болки и възпаления. Въпреки своята популярност, е важно да се помни, че арниката е токсична при вътрешна употреба. Винаги трябва да се използва само външно върху здрава кожа и без отворени рани. Историята на арниката е доказателство за нейната издържливост и ефективност, превърнала я в незаменим помощник в борбата с физическа болка през вековете. Любопитни факти. Поради голямото търсене и прекомерното събиране на арника от дивата природа, в много европейски страни тя е включена в списъка на защитените видове. Това е довело до създаване на ферми,
където растението се култивира специално за производство на лекарства и козметика. Забелязано е, че домашни животни като коне и кучета инстинктивно избягват да ядат арника. Това е защото е токсична при вътрешна консумация, но външно върху кожата е изключително полезна. Тази особеност е насочила хората към външната й употреба. Тя е едно от най-използваните хомеопатични средства в световен мащаб. Хомеопатичните й препарати се използват за лечение на травми, шок и преумора, дори и след хирургически операции или зъболекарски процедури, за да се намали болката и да се ускори възстановяването. В спортната медицина тя се нарича първа помощ при травми. Спортисти от световна класа, включително футболисти, тенисисти и колоездачи, използват гелове и спрейове с арника за бързо възстановяване след мускулни напрежения, контузии и натъртвания. Освен в медицински продукти, екстракт от арника се добавя и в козметичните такива за чувствителна кожа. Често може да се срещне в кремове за околоочен контур, тъй като се смята, че помага за намаляване на тъмните кръгове под очите. Полезни свойства. Арниката е една от най-важните билки в хомеопатията и фитотерапията, благодарение на своите мощни лечебни свойства. Важно е да се отбележи, че тя е токсична при вътрешна употреба и се използва само външно. Арниката съдържа съединения като хеленалин, които имат силно противовъзпалително действие. Те помагат за намаляване на отоци и възпаления, причинени от травми. Ефективна е при болки в мускулите, навяхвания, артрит и ревматизъм. Нанасянето на арника върху засегнатото място стимулира кръвообращението, което помага за по-бързо разсейване на синините. Може да се използва и за дезинфекция на малки ранни ожулвания. Арниката обикновено се използва под формата на мехлеми, гелове, кремове или тинктури. Те се прилагат директно върху кожата, без да се нанасят на отворени рани. Вие използвали ли сте я? Имаше ли ефект? Споделете в коментари. А ето и няколко рецепти. Домашен мехлем с арника за синини и болки. Необходими съставки: една супена лъжица изсушени цветове от арника, 100 мл базово масло, 20 г пчелен восък. Накиснете сушените цветове в базовото масло и ги оставете на слънце за 2-3 седмици, като разклащате всеки ден. След това прецедете маслото. На водна баня разтопете пчелния восък и го добавете към маслото от арника. Разбъркайте добре, докато сместа стане хомогенна. Изсипете в малък буркан и оставете да се втвърди. Този мехлем е изключително ефективен за намаляване на синини, отоци и мускулни болки. Компрес от арника за навяхвания. Необходими съставки: една чайна лъжица тинктура от арника, 100 мл студена вода. Разтворете тинктурата във водата, потопете чист памучен плат в разтвора. Изтискайте излишната течност и наложете компреса върху засегнатото място за 15-20 минути. Този компрес помага за намаляване на отока и болката при навяхвания. Арниката е истински дар от природата, който векове наред е помагал на хората в борбата с болката и травмите. Независимо дали сте спортист, турист или просто търсите ефективно и натурално средство за синини и мускулни болки, арниката може да бъде незаменима част от вашата домашна аптечка. Но винаги помнете, че тя е предназначена само за външна употреба върху здрава кожа. Ако това видео ви е било полезно и интересно, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете нови видеа с рецепти за здраве и красота от природата. А ако искате да научите тайнствата на Босилека, гледайте клипчето вляво. Благодаря ви!